пред приятели, аз бъдам с пет кюбера и преди малко видях нещо много странно. Първото е, че... не на рекорд. Така, на Competitions. Така. Опа. На Competitions. Всъщност... Виждате ли картата? В България няма. Но! В Украина има. Как по дяволите? Има две състезари едно след друго. Но защо? Как видим. Competition in support of Ukraine. Чао, ама къде е двете дисциплини? Май са еднакви дисциплини? А не! На това кривка пи нещо си. Евентовете са само Blindfold и FMC. Има компетитори всъщност. Или пък няма нито един. Немитов ли... 13 компетитора. А другото състезание колко ще има между другото? Това е много странно, защо го правят там, като знаят, че има още война между другото. Всъщност... Има ето в тая част на Луганск, ама тук няма в Киев. Че това състезание... Колко места има? 60. Competition in support Ukraine, PC Fields United 24. Interesting. Интересно. Ще има две в Южна Корея. Една в Япония. Две в Филипините, къде гледам. И в Тайван две. Окей. В Чайна все още няма нито едно, защото... Което де се ковито във всяка една държава по света? Те, вау, в Сингапур ще има две състезания. Ти му какво ти? Три! Are you kidding me? Че малко? Той август 13 минава, братле. А, ето той е днеска. Окей. Окей, ами уча в Сингапур със състезания. Вот. Малайзия също ще има. Защо казвам Малайзия? Вече знам, че не съм американец. Ужас, а не. Да, в Индонезия няма все още да има. В Австралия ще има. И ми е интересно. В Украйна ще има състезания за... Да, за... Не знам, support, какво означава? За подкрепа ли? Де, я знам, май това какво означава. Днески будат вандис платформи. Аз на всички тия моста запиша по принцип. На 5 по 5 съм... Бай, няма. Аз няма се записвам, нали, защото... Чай малко, какво? Чай малко, 16 гривни се равняваха на 1 лев.
Значи 15 се по... Значи 16, 32, 48... 62... Семьдесят восемь, 94. Муля! Чай малко! В Украина ще има състезание, което трябва да платиш 7 лева и 50 стотинки някъде там. Не мога смета човек. По-точно до 9 лева, де. Как? Да сними. В България са 15 лева. Разбирам. Криза са. Дори не знам какво се случва. Чай да видим Украина. Какво се случва сега в Украина, братле? Муля! Русия ще плаща долари на доброволци за войната. Маля, брат Путин, що така, бе? Не, братле! Защо? Защо трябва нападате аецове? Това са атомни бомби, атомни централи! What the fuck? Вие добре ли сте, бе? Русия! Всъщност, тук всеки един президент от Украина, значи всъщност Зеленски, Путин и Байден, и те са виновни, защото първо защото Байден искаше Украина да влее в НАТО. А те имат съотношение с, нали, Зеленски. И те ги послушаха. И те Путин разбра и нападна Украина. Вместо да се разберат по нормален начин. На нормалния начин всъщност се оказа война. Киевска Рус, брат, омагаве. Ето как се кара от тази държава, дето ти иска. Еми... Да. Ще има благотворителни състезания, което яко интересно е, но не знам как Русия ще го приемат. Защото ако стане нещо, аз ще се убия. Не знам защо какво говоря. Но не знам защо е нужно дори. Нямам никаква идея. Защо е нужна тази война, човек? Къде е Раша, бе, брат? Русия. Русия. Александър Бастукник. Не знам как се чете ти. Е, бат, яката снимка се слова, пич. Дмитрий, аз много знам. Дмитрий, кой? А да, тая е Катерина Канева, я знам. На 4x4 нямам никаква представа. Иван Полканов, не го знам. Добре, как ви да е? Това беше от видеото, надявам се ви е харесало. И да.
Иваново Кюбър Къп. What the heck? Ето хора, дори руснаците обичат Украина. Ама, само политиката е гадна. Иначе украинците се разбират с руснак, примерно, ако се видят. Но не се разбират политиците. Политиците са най-отвратителни днес на този свят. Добре, знам, че всеки, който познавам брат, да Русия да спечели войната. Защо е нужно някой дори да я спечели, не мога да разбера. Защо всеки трябва да е лош на този свят, не мога да разбера. Защо българите сме хейтери? Защо? Скейтери трябва да сме, не хейтери. Защо? Не, това няма... Така да не съм копирал от цуриката, така де. Да, защо трябва да сме хейтери така? Не мога да разбера, човек, защо е нужно? Добре, аре да приключвам това вече на 11 минути, ама слушайте тук, не става говоря. Да, че кой да гледа това видео е за Русия. Има много малко хора, които уважават Украина. Ма то за какъв е джирека, не знам какво говоря, тук са тези думи. Защо трябва да казвам, да мразим Украина, че са дошли тук да се спасяват от войната? Какъв е проблема? What the... Не мога да кажа това. Защо е нужно? Не мога да разбера човека. Защо е нужно дори да има война, бро? Защо всички са за Русия? Защото имат най-големи... Защото имат атомни бомби ли? Що? Защото имат... Те да знам. Всъщност, аз не мразя нито една от държавите, но не можете да ми кажете човек, който е пад друга държава да е нормален. Това е... Не е справедливо. Като иска самата държава да е от друг народ, да се отиде, да е от друга общност. Че ти дори не си всъщност част от Русия в Европа. Но... Както и да е, може да се абонирате, да лайкнете и да... Лайк и subscribe. То от едно състезание отидохме на 5, то от състезание по купчета отихме до Украина и войната. И не мога да разбера защо, когато САЩ искат да помагат на Украина, защо тогава дойдоха в България, братле, за по морето ли да плуват, за да ги убият тези руснаци? Не мога да разбера. Всъщност, хората, самите хора, де живеят в държавата, не са лоши, просто са лоши политиците. Лайк и subscribe, че вече ме писна да отговарям. Защото политиката да ви се занимава с нея, но да. От мен чао, чао. Аре, бе!